Започваме първия обект с павенцата. От тук до там. После ще имаме и там и така. Багерчето е наше. Така че работата изобщо не ни плаши. Работиме малко на тъмно. Приключиме и утре почваме паветата. Така, чай само да видите. Айде. Поредният ни обект с паваж е направен. Поставени са от нас бордюри, павета, фугирано е, готово е за използване. Абсолютно право е и така. Който има нужда от паважни настилки, бордюри, плочки и така нататък, нека се обади на посочения телефон. Работиме на доста по-ниски цени от стандартните. Можем да докарваме ние самите павета, ако клиента няма откъде да закупи, бордюри, плочки, павета и така нататък. Звънкайте без да се страхувате.